момче, дали може и аз да помоля за една цигара? Ти не си ли много малка да пушиш, бе? Малка. Мене той ме научи, докато бях само на 12. Аз ли те научих? Не си ли спомняш как се скъсах да кашля? Не си спомням. Аз тази не я познавам, да. Полицията те търси. Няма да ти се вържа пак на глупостите, ясно ли ти е? Няма! Ти всъщност на къде си? Рус, И какво има в Рус? аз пък трябва да намеря брат ми. Hey! Don't do this! You don't go with prostitutes? Can't stand still. Брат, и той къде? Последно чух, че спял в някаква изоставена синагога. Побързаш, може да го фанеш. Сигурно да е тежко. На теб и на майка ти. Ти какво си му говорил, а? Казах му за брат. Какъв брат? То дед го убиха в Ирак. Ще фана и ще те удуша. Да, бе. Ти мислиш, че си шубом ли, ма? Ти си пълен кретен, разбираш ли? Знам. You better run. You better run. Little girl. Много ще не ви се прибира. Мяра идвай. You better run.